Днес се намираме в зала Арена Самоков, където се провежда първия по рода си общински иновационен лагер. А какво представлява това? Хайде да видим. Това е формат, който организираме за 15-та поредна година. Форматът е екипна работа на деца и ученици от 7 до 12 клас. Работят по зададен казус и е много забавно, защото формата е в един реален учебен ден. В началото на деня 90 ученика от 6 училища в града бяха разпределени в екипи от по 9 човека и им беше даден казус, върху който да работят. Каква тема е казуса? Казусът тази година е бъдещето на храната, устойчивост и развитие. Интересно ще бъде, затова сме поканили много предприемачи от града, които биха могли да превърнат идеите на децата в бизнес. За пета поредна година участвам в това мероприятие. Очакванията ми за днес всъщност са да се забавляваме. Екипът ми е много готин и още от сега почва да ми харесва. За първи път участвам с ученици от други училища и нямам търпение да чуя техните идеи. Екипа ни по принцип са много готини хора и имаме готини идеи за сега. Значи, нашият екип се казва Smart Snack Solution. Свързан е с това, че ще правим умни вендинг машини с приложение, които ще слагаме пред училищата в града. За първ път се включвам в това събитие. То е много забавно, има и образователна цел. Екипът ми харесва и това е всичко. Днес имам честа да бъда ментор на отбор номер 5. Преди около един час успях да се запозная с изключително будни ученици, което говори много добре за бъдещето на Самоков. За мен е изключително чест и удоволствие да бъда тук сред толкова готини, дружелюбни и умни деца. Имат страхотни идеи и мисля, че те са бъдещето. Стискам им палци и знам, че всяка една от тяхната идея може да бъде много полезна за бъдещата стратегия, както на държавата, така и за града ни. Знаете ли, че според проучване на 2024 година новите лидери в цял свят ще бъде най-младото поколение, така че силно вярвам, че от всички тези деца едно от тях ще стане новия лидер в световен мащаб. Ти си един от дългогодишните партньори на този формат. С какво те вълнуват иновационните лагери? Силно се надявам да събудиме тази креативност, която виждам не само на днешния лагер, а през годините назад. И ние, менторите, трябва да се опитваме да насърчаваме младите хора да мислят и това е една от идеите, заради която съм тук. За пръв път сте жури на иновационен лагер. Какво очаквате да видите? Какви идеи очаквате да чуете? Очаквам да чуя много млади и красиви идеи, пълни с много ентусиазъм, много свежи и много изпълнени с надежда за бъдещето. Предприемачеството е нещо много важно и не случайно такива са вече световните, западните тенденции. Всеки трябва да разбира от предприемачество. Именно с такива инициативи ние ще насърчим нашите ученици да се развиват в тази сфера. Поздравления още веднъж и за бизнеса, който голяма част от самоковския бизнес помага за провеждането. Разбира се, ние като общинско ръководство на нас това ни е работата да подпомагаме на първо място децата, на второ място на ръководството на училищата и дай Боже да има такива полезни и модерни събития все повече и повече на територията на общината. Твой отбор завърши на първо място. Разкажи ми малко повече за вашата идея. Така, нашата идея беше да се направи препарат против насекоми за плодове и зеленчуци, който е съставен от напълно органични вещества, а именно обелки, кори и всякакви такива неща, които са предопределени за изхвърляне от местните земеделци.